песните от градския фолклор са красиви мелодии. Реят се като лодки в спокойната морска шир. Текстовете са романтични обяснения в любов. Кръжат чайки, девойка и момък се любят. Мирише на море, луната блести. Лирични, еротични, изразяват чувствата на героите в тях. Тачена и изпълнявана старата градска песен все още е на почит в град Панагюрище. За седма година, през месец октомври, Народно читалище Видилина 1865-та се събират изпълнители и любители на тези песни от цяла България. Всичко дължим на любовта и красотата се пее в старите градски песни, които ще звучат днес, своеобразната разходка във времето, с дъх на малини и бяло-сладко, седмия национален фестивал за стари, градски и шлагерни песни, нежни спомени. Добре дошли! Организатор на единствения по рода си в региона фестивал е Народно читалище Видилина 1865-та, град Панагюрище. Основната му цел е да съхрани и популяризира старата градска и шлагерна песен от миналия век, да я обогати и възроди за нов живот и да приобщи младите хора към нейната лиричност и красота. Фестивалът има конкурсен характер, ето така защо. С най-голямо удоволствие ще ви представя и нашето дамско жури. Председател на нашето жури, което ще изпълнява участниците в този песенен конкурс, е професор доктор Светла Калудова-Станилова. Нашето жури е горе на балкона, професор по народно време и дирижиране, автор на редица научни трудове, носител на множество награди, председател на нашето жури, вече може би 7 години, изключително внимателно преценява и много правилно осъжда. Аплодисменти за нашия председател, радост ви видео. И членовете на нашето много уважаемо жури, музикалният педагог, госпожа Юлия Богоева, също добро председателите на Балкона. Първи години тя работила като преподавател по пеене, пиано и солфеж, била директор на Обединената школа по изкуствата в града ни, към момента също работи с нашите млади таланти, Център за подкрепа за личностно развитие Панагюрище. Изявявала се като солистка в ансамбъл Раучо Сапунджиев към читалището, участничка в главни роли, в оперетни и театрални постановки, госпожа Юлия Богоева. И днес е член на нашето жури, което ще се присъедини към двете дами малко по-късно. Това е маестро Анета Калпакова. Дългогодишен диригент и ръководител на състави и групи към Народно читалище Видилина 1865-та, град Панагюрище. Носител е на много награди, не мога да ги изборя, както и на предишните две дами от нашето жури. Ще спомена само две от тях. През 2024 година госпожа Калпакова беше удостоена с наградата Творец на Панагюрище за 2024 година. Ротари клуб Панагюрище и връчи приза в прослава на Панагюрище и България за 2018 година. Малко по-късно и госпожа Калпакова, маестро Анета Калпакова, ще се присъедини към нашото дамско жури, за да отсъдят правилно. Класиралите се на първите три места групи ще получат купи, при дуетите и индивидуалните изпълнители, победителите ще получат медали. Всички организации, които са изпратили тук своите участници, ще бъдат удостоени с грамоти, а специален приз ще бъде връчен и за стилно облекло в стила на старата градска и шлагерна песен. Това е накратко за нашия песенен конкурс, който предстои след секунди да започне, а той ще започне, след като поканя тук при мен още една дама, която може би вие познавате добре, председателя на Народно читалище Видилина 1865-та, град Панагюрище, госпожа Катасева, която ще ви приветства, макар и малцина да сме все още в тази зала и цяло ще даде началото на седмия национален фестивал. Госпожо Катасева. Уважаеми присъстващи, в този ранен час, може би след това ще дойдат още хора, в нашия пореден фестивал на старата градска песен. Радвам се, че днес за седми път читалище Видилина и нашият фестивал събира представители на тези състави и тези читалища от поне 15 селища от всички краища на страната.
за да изпеят вашите песни, за да покажат обичта си към песента и с тези красиви песни да създадем наистина един хубав празник днес. Празник на красивата песен, изпълнена с много любов, много страст, много обич, много раздяла, много мъка и с много нежни спомени, както не случайно сме нарекли нашия фестивал. Старата градска песен е предадена от поколение на поколение и тя все още е жива, защото е изпяла всичката болка, изпяла е много болка, много радост, много тъга, неща и чувства, които са съпътствали българина в целия му живот. Затова мисля, че тя все още е жива и затова тя ми се намира достойно място в така разнообразната музикална среда, която е изпълнена с най-различни жанрове в днешно време, но старата градска песен има своето запазено място в нея. И може би не случайно и това, че много читалища, всички вие сте представители на различни читалища, станаха пристан на тази песен, посъдниха и организираха своите групи за стара градска песен, организираха се на много места, фестивали и празници на старата градска песен, защото действително това е песента, която хората и поколенията са живяли с нея, избяли са, изстрадали се и тя действително е жив. Затова и ние в град Панагюрище с толкова обич организираме този фестивал. С много радост пристъпваме към поканата и към организирането на всичките тези събития, защото за нас този фестивал е едно от така знаковите събития, които се организират в читалище Видина. Но за да не говоря повече, искам да ви благодаря още веднъж, че сте тук, че заедно ще направим поредния седми фестивал на старата градска песен «Нежни спомени» в Панагюрище. Да пожелая успех на всички вас. Разбира се, ще има и класирани, но аз съм убедена, че това, което ще чуем днес, ще бъде една много красива приказка от песни, от музика, от емоция и от красота, която ще преживеем днес. Пожелавам успех на всички, бъдете живи и здрави, бъдете все така вдъхновени посланици на тази красива песен, която действително трябва да се предава от поколение на поколение. На добър час на фестивала! Певците на стари градски песни се отличават с кипяща жизненост, с дух и умение да се забавляват. Това ще докажат на панагюрска сцена около 150 участника от всички краища на България в седмия национален фестивал на старата градска и шлагерна песен «Нежни спомени», организиран от Народно читалище Видина 1865, град Панагюрище. Фестивалът се реализира с финансовата подкрепа на община Панагюрище по програма за развитие на читалищната дейност в общината през 2024 година. Първи в днешната музикална палитра ще изгреят домакините от вокална група Радиан при Народно читалище Виделина 1865 град Панагюрище, които са извън конкурсната програма. Художествен ръководител, аранжимент на песните и клавирен съпровод, маестро Анета Салбакова. Вокална група Радиан към Народно читалище Виделина 1865 година спечели първо място за най-добро изпълнение в 12-то издание на Националния фестивал на старата градска шлагерна и популярна песен «Самоко», провел се преди дни на 5 октомври в читалище паметник Отец Паисий 1859. Те получиха грамота, статуетка и парична награда, а награда за съпровод и аранжимент на песните получи маестро Анета Калпакова. Висенци с нашите изпълнители от вокална група Радиан. От тяхно изпълнение ще чуем песните «Не искам да те виждам». Много ядосана ще е била тази дама или господин. Ще чуем «Балалайка», «Свири циганино клети» и за финал «Самотна чайка». Уважаеми дами и господа, вокална група Радиан, Народно читалище Виделина 1865 град Панагюрище и маестро Анета Калпакова, която първо ще свири, после ще оценява всички останали участници в фестивал. Успех! Oh,
искам да виждам без неверни очи. Thank you.